Това са моменти от мача, които може да видите само тук. Анди Ток. При тази ситуация ще ви кажа защо се прави това нещо. Марин Петков, ако тръгне след Дуарте, да го бие, защото Левски играеше на преса, няколко пъти преса беше доста висока. Мислович и Цунами изнесоха много добър мач в центъра, защото това беше най-слабото звено на Левски. Подготовката. И двете момчета изнесоха страхотен мач на плещите си. И сега ще трябва да коментираме дискусионната ситуация. Имаше ли Дуспа за Лудогорец? Какво мислите вие по въпроса? Оставете в коментар. Чуква топката с вътрешната част на ходилото и взима топката. И го правя не за пари. Правя го, защото двама-трима редовни мои зрители им харесва. На вас, левскари, ако не ви се гледа целият епизод, долу в описанието на видеото ще оставя кратки пътища до видеята. И така, левскари. Левски успя да победи шампиона на България и лидер в класирането Лудогорец с 2-1 на Герея. Мразовито, но приятно за феновете на синия любим отбор. Стопли е резултатът и играта на отбора стоплиха феновете и си заслужаваше. Един голям поклон пред всички тези, които бяха там и въпреки студеното време. Аз вече съм си направил видеото, анализа на избрани моменти, които мисля, че бяха от значение за самия двубой като цяло, които го обобщават. Така че ако искате да видите, останете до края на епизода. Първо ще си кажа мнението за самия матч. Лекция от страна на Хулио Веласкес и футболистите на Левски. Лекция, защото излязох срещу един много добър отбор, добре подготвен, тактически, физически, психически, дори финансово стабилен отбор на Лудогорец. Левски успя да направи доста силен двубой. Първите 25 минути пратих СМС на един приятел и му казах: този Левски ми харесва. Бяха ми нужни само 25 минути. Първо, много хора мислеха, че Лудогорец ще излезе, ще натика Левски. Същото и аз си го мислех на база представянето на отбора в контролите. Само че бях наистина доста приятно изненадан. Отбора на Левски реагира на играта на Лудогорец. Има няколко важни причини за това, защо Левски успя да вземе в боя. Една от тях е, може би, и започва там от финала за Суперкупата на България, където разграчани успяха да спечелят за етен път подред. Рекорда ни за България 3-2 срещу Ботев Пловдив. Там според мен е разковничето, защото стана ясно, че Веласкес и някои от щаба му, ако не се лъжа, са били на двубоя. Водили си записки и си направили анализ на живо. Със сигурност се гледали отгоре срещу Лион, контроли, но е друго, когато отидеш и гледаш до самия двубой на живо. Тогава има едни такива тънки моменти, когато можеш да видиш футболистите, разположението, а дори и това как отсрещният треньор реагира на дадени ситуации. Защото също е много важно да видиш и да знаеш какво да очакваш, примерно ако отборът ти води, какво ще предприеме другия треньор, ако отборът ти губи и така нататък и така нататък. Има едни такива дребни детали, които след това обръщат каруцата. Второто беше тактическата дисциплина на целия отбор. Като цяло, като отбор, Левски игра доста дисциплинирано, не си позволиха волности. Дори Сангаре, който в контролите скачаше и искаше да се бие всяка една секунда, беше като опитомен лъв в отбора на Левски. Много добра дисциплина. Халповата линия на отбора, слабото звено, заедно с защитата. Те станаха много в своите звена в подготвителния период, но се вижда, че е имало значение, както казахме преди това в някои от епизодите, дали имат значение контролите. Имало е значение, защото все пак щабът си е направил изводите. Взели са си пулка, анализирали са си слабите места и последните 1-2 седмици, откакто са в България, са наблягали точно на това. Третият момент, който спечели двубоя, беше воденето на треньора по време на двубоя. А именно, по-късно ще ви покажа
два момента, които според мен бяха като преливане на чашата и важни моменти от това първото по време да бъде диктувано от страна на Левски и да не позволява Лудогорец да използват силните си страни. Защото нашия треньор си водеше записки по време на матча. Водеше записки, които последствие на матча се оказаха, че дават резултат. И воденето на двубоя, точни смени, напътствия към страничната линия. Даже според мен Мислович навъртя може би най-голям километраж, ама малко се конкурират с Веласкес по страничната линия. Доста емоционален, което ми харесва. Такъв трябва да е според мен един треньор, да е близо до отбора си и постоянно да дава напътствие, да показва на момчетата, че наистина той е там с тях и са един отбор, едно цяло. Аз водих няколко двубоя и в началото бях наистина абсолютно същия. И да ви кажа, спечелих малките момчета точно с това. Но както и да е. И една от последните е отговорността на отбора към емблемата на Левски. Защо го казвам? Защото отборът беше изправен до стената. На футболиста сигурно им беше много лесно, както и на всички в клуба. След слабата подготовка от към резултати в мачовете, отборът беше отпрян до стената. Тук, миналата седмица, в епизода казах, че футболът е много, много важен от една гледна точка, че отборът не трябва да губи. Защото ако бяхме загубили, днеска в епизода и абсолютно всички специалисти в всички подкасти и студия щяха да говорят абсолютно коренно различни разговори, щяха да водят теми и така нататък, как треньора не става и как футболистите, това е нивото. Сега в момента говорим съвсем различни работи. Няма да ги вдигаме, ще отчетеме добрата работа, която са направили през седмицата и се надяваме следващия тест мисля, че в Пазарджик, който е още по-важен тест, защото матчът ще е коренно различен. Там Левски трябва да атакува, като тук сега в момента беше в повечето периоди, беше в период на изчакване, затваряне на пространствата, затваряне на покрилата, силните страни бяха обезличени на Лудогорец. В Пазарджик матчът ще е друг. Левски ще трябва да диктува темпото. Срещу него ще има отбор, който ще приложи може би същата система на игра, същата тактика, която Левски употреби днес, вчера, по-точно. Но за този матч ще говорим през седмицата, към края. Имаше два тактически приема от страна на треньорския щаб, които ми харесаха. Първо бяха разучили Лудогорец доста добре и знаеха, че силните им страни са по фланговете. В момента имат трудности, които те трябва да си ги решават. Мисля, че бяха подценили просто ситуацията и останаха без нападатели в навечерието на шампионата. Това се е тяхна грешка. За първи път правят такава грешка. Останаха без нападатели. Втори пореден матч използват на върха Петровски. Точно така. Левски бяха разчели доста добре ситуацията, че там няма как да даде опасност. Петровски обичаше да се връща към центъра и чакаше просто някой от защитниците, ако може да се залепи за него и да го изтегли от позиция, да го изкара от равновесие и празното пространство да бъде атакувано от крилата. Това е фалшивата деветка, така е. Петровски, аз нищо не виждам в него. Футбол. 2 метра футболист, вижда ми се даже дори с наднормено тегло, едър, нито техника притежава, той си типичният дефанзивен халф. Но сега, когато играеш на върха на атака, прибира се малко навътре към центъра, след това другия висок, снажен футболист, който няма техника, просто Лудогорец се превърна в такъв физически отбор, който мачка отборите в България. И това не е от сега. Те налагат просто физически стил на игра в България последните години. Наподобяват ми норвежкия гигант Бодо. Много както и да се върна на двубоя, просто защитниците на Левски оставаха футболистът, централният нападател на противника отбор да отива и да застава между Мислович и Цунами, които от време на време си го припредаваха и двамата централни защитници бяха улеснени. Така можеха да покриват беговете
Това беше според мен една от грешките на Лудогорец, които не можаха да се адаптират в началото на шампионата. И втората е именно системата на игра. В повечето случаи Левски беше с схема 4-4-2, като Джимили заставаше до Сангаре, когато Левски пресираше високо. Когато трябваше да се защитаваме, Сангаре оставаше сам и зад него беше Джимили. 4-2-3-1. Много пъти сме повтаряли, че най-добрата система, аз съм ви го казвал, тя е като база за абсолютно всички други схеми на игра, е 4-4-2, която дава страшно много варианти. По време на двубой дори можеш да преминеш да играеш с 3-2-5, както мой любим Астън Вила го прави. Когато пресираш 4-4-2, по някой път като се защитаваш 4-2-3-1, после може да преминеш в 3-5-2 също. Просто това е базата. Но там тръгват всички други схеми на игра. Моите притеснения преди този двубой бяха, че Левски не играеше бърз футбол. Виждам, че треньорът точно това иска и го е учел. Левски жилеш. Точно такъв Левски ни трябва, който когато вземе топката и тръгне да изнася, целият отбор тръгва напред. Синята лавина пак лети напред. Точно такъв отбор искаме да виждаме абсолютно всички фенове на Левски. Бърз и динамичен, когато е с топката и прави контратака. Когато вече тръгне да владее топката, следват типичните испански разигравания. И ще ми е интересно да видя следващия двубой, когато Левски трябва да изглежда по различен начин. Защото не може срещу отбора на Хевър Пазарджик, примерно, да се защитаваме и да чакаме да контратакуваме. За футболистите по-отделно, мисля, че няма смисъл да даваме чак толкова много оценки. Аз ще ви кажа моето мнение, че като започваме примерно от вратаря, Матея Маркович изнесе силен двубой, добре контролираше защита пред него. Много стабилен на центрирания и излизания. Много стабилен показа наистина защо трябва да е вратар на Левски. Дясно Алдеир и отляво Майкон имаха доста трудности в периода на подготовка, но сега нещата вече започват да се коригират. Изглеждаха стабилни, но мисля, че една от главните причини да изглежда добре в защита беше помагането на Бала и на Марин Петков, които връщаха се и играеха дено в защита. Въобще не оставаха футболистите на Лудогорец да играят 2-1 срещу нашите бегове. Много силен мач на крилата ни. В дефанзивен и в офанзивен план. Пред тях Цунами и Мислович изнесоха много силен двубой, защото това беше най-слабото звено на Левски в подготвителния период и дори в края, вече като се възстановиха Сен Митков и Мислович като изигра, Левски изглеждаше добре, но септември, октомври Левски изпитваше трудности именно в центъра, именно в средната линия. Цунами и Мислович направиха много солиден двубой. За мен Мислович изигра фантастичен двубой в дефанзивен план. Беше навсякъде по терена. Много голям километраж, пак ви казвам. Просто на позиция, на която игра не блестеше толкова много, но свърши страшно много черна работа. Двамата централни защитници. Макун и Кристиан Димитров. Макун се учете с асистенция. Но стабилни. Успяваха да помагат на беговете, затваряха пространствата, спазваха тактическа дисциплина. Като цяло защита на Левски се представя наистина много добро ниво срещу най-силният нападение в първа лига. Отбора на Лудогорец има много отбелязани голове. Първият му удар беше 93-та минута. Всички тези работи знам, че сте ги чули и гледали сте други подкасти. Примерно аз, честно да ви кажа, не съм гледал нито един. Не исках, защото искам да си запазя малко мислите за мен. Искам да се влия от другото мнение. Единствено днес погледнах на двама видни специалисти по британски футбол. Малко останах разочарован, защото все пак българския футбол е друга материя. И Джимми Ли. Има ли смисъл да го коментира? В последното видео казах, че няма да го коментирам. Но когато направи добър матч, трябва да се похвали. Защото и Джимми Ли също ми се видя
скастрен, може би, от треньорското ръководство, заради най-вече тактическите му функции в защита, примерно, с боравене с топка и даже имаше едно положение, второто полувреме се скара на Сангаре, че не отишъл да гони. Право станах изненадан, като седа и гледа мачи и викам, това Джимми Ли е. Така започна му сочи. Да, отиваш от Сангаре, ръкомахаше, искаше фаул, искаше... Сега в момента бе го спомен, говоря на Изус, но Джимми Ли е така му прави, давай, тръгвай. И останах, викам, какво става, той Джимми Ли е това? Показа наистина желание за игра. Повече няма какво да кажа. Аз съм скептично настроен и когато направи 4-5 мача подред в такъв тон, тогава вече и можем да кажем, че Джимми Ли наистина има промяна в него. Защото промяната в един футболист също тръгва и извън терена. Дисциплина. Да, тренерското ръководство да се умее да го вкара в правия път, защото 3 треньори преди това не успяха. Дано това да е треньора. Това да му е крепътния камък. И напред за Бала и за Марин Петков казахме. Бала се отчети дори с гол. Силен матч и Сангаре. Аз не съм впечатлен хора. Аз ви казвам и тук съм го повтарял постоянно. Сангаре има качествата да играе в отбор извън България, но това, че не е много ефективен, не успява да бележи много голове, може би този етап го задържа в България. Сангаре има качества. Да, останах даже изненадан колко страшно много ситуации създаде за себе си, създаде и за своите съотборници. Направи много силен матч. Гледаше да винаги в помощ на съотборниците си, в нападение, атакуваше топката, атакуваше вратата с лице. Кога трябваше да я задържаше. И смените, дебют за Георги Костадинов, Асен Митков влезе, усети малко играта, 83-та минута. Фабио Лима се включи в 90-та минута на местото на Бала. Прекалено малко, за да бъде оценяван. Ако не се лъжа, ми прави впечатление, че и двата треньора направиха по 3 смени. Двама треньори направиха по 3 смени. Този на Лудогорец направи по едно и също време и една в 83-та минута, в 80-та минута 2 смени направи. Точно така. И 61-та влезе Камара. Докато Левски първо влезе Георги Костадинов, след това Сен Митков и накрая Фабио Лима. И сега направо Левскари и да преминаваме към положенията, които съм извадил за вас. Извадил съм ви 2 ситуации, които според мен Веласкес успя да спечели двубоя. Едната от тях е през първото полувреме Лудогорец. Тактиката им беше, лично мое мнение, топката да се изнася отдясно, да се върти между централните защитници с помощта на дефанзивните халфове, да се върти към дясно и така целият отбор на Левски ще бъде изнесен ляво. И остават от другата страна левият бек Крупер и Кайо Видал срещу Адоир. Явно Лудогореци бяха направили анализа, че слабото звено в защита на Левски е Алдаир. Лично мое мнение. Но това, което видях, гледах мача 3 пъти и направо ми будеше очите. Ето направо отиваме към ситуацията. Както виждате, искам само да ви кажа ето тук. Централният полузащитник, един от двамата дефанзивни халфове на Лудогорец, именно Дуарте. В момента виждате, правеше много често през първото полувреме, влизаше да поема топката отляво, като лев крайен бранител и Крупер, виждате, е изнесен на центъра. В момента показа на Кайо Видал да е готов. И явно търсеха със сигурност числено преимущество точно в тази зона. Тук нашия треньор си записва нещо в тетрадката и след малко ще ви покажа какво. Топката минава пак. Оп, в момента 2 пас. Атака на Лудогорец, бърза, центриране на Крупер и ъгов удар. Но
Това се повтори няколко пъти през първото полувреме. Какво имам предвид? На мен Лудогорец ми харесват като модел на изнасяне. Имат модерни виждания, отработвали са ги. Доста добър отбор с сериозни качества. Защо Левски ми изнесе лекция? Защото си бяха прочели домашните много добре. Второто положение 23-та и може би беше преломният момент в двубоя. Отново топката идва отдясно от десния бек Вердон. Ето виждате, изчакват. Сега погледнете. Това движение вече сме го гледали. И Дуарте направи любимото си упражнение, сменяват позициите. При тази ситуация ще ви кажа защо се прави това нещо. Марин Петков, ако тръгне след Дуарте, да го бие, защото Левски играеше на преса, няколко пъти преса беше доста висока. При това положение Марин, ако тръгне отзад, виждате ли, цялото пространство остава свободно. И численото преимущество по тази част на терена ще е в полза на Лудогорец. Ето. Става отляво. Вижте го сега. Колко изнесене. Даже не се вижда долу в екрана. Топката се върти. Ето. Сега при тази ситуация Марин, ако тръгне да бие Дуарте, футболистът остава сам. Оп, и тук в момента нашия треньор се намеси. Ето, искам само да видя къде беше моментът. Да. Топката идва, ето погледнете сега долу. Хулио Веласкес. Хулио Веласкес показва на Марин какво да прави. Какво да ви кажа? Някой следи матча доста добре. Помнете ръката, Марин го гледа и му казва: остани с него. Примерно. Или не го бий. Там, който ще го бие, трябва да е Мислович, ако не се лъжа. Много силен мач на Мислович. Ето, виждате ли? Мислович. Марин остана с човека отзад. Лекция от страна на Веласкес и футболистите на Левски. Аз лично съм приятно изненадан и вчера ми беше много добре. Затова и не исках да качвам епизода в понеделник, исках да изчакам понеделник да се събудя, да мога да си прегледам мача още един път на спокойствие, хладен ум и след това монтиране и вторник в YouTube. И го правя не за пари. Правя го, защото 2-3 редовни мои зрители им харесва. Друг важен момент според мен и защо ми харесва примерно игра аз с двама вътрешни, защо ми харесва отборите, които подкрепям да играят с двама вътрешни дефанзивни халфове. Една от причините е, защото съм го повтарял много пъти в епизодите тук, които правя, че така успяваш да помагаш на защитата, успяваш да затвориш пространствата. Двамата дефанзивни вътрешни халфове, една от тяхната функция на терена е да помагат на хората в защита, да затварят крилата, защото знаем, че Лудогорец, примерно, играят и разчитат повече на флангови атаки и най-вече на фланговите си нападатели. Там трябва помощ. С участието на левият бек, с участието на лявото крило, примерно, халфът, който играе от тази страна, отиват и правят един своеобразен триъгълник. Затваряш пространството. Имаш взаимопомощ. Припокриват се. И там, ако отиде да помага също един от централните защитници, имаш числено преимущество. А една от функциите на вътрешния халф е точно ето това, и сега отиваме на там, за да ви покажа. Аз се алармирах, когато Охен играеше сам и не ми харесваше. Защото
Там нямаше футболист, който да покрие, примерно, Охене, нямаше футболист, който да покрие футболист, който се е включил в атака. Ето тук сега при тази ситуация виждате четиримата защитници на Левски, кои са? Тримата за подозряни, Майкон, Макон и Димитров и какво става тук? Мислович. Мислович е на поста десен бек. А в центъра е Алдеир, който се е включил, закъснял е да се прибере и ето. Погледнете. Красота. Красота. Май ми хареса, Алдеир отиде, потупа го по рамото, по гърба, благодаря ти. Така, това е екипа, хора. Екипната игра. Мислович навъртя голям километраж. Мислович и Цунами изнесоха много добър мач в центъра. Защото това беше най-слабото звено на Левски. Подготовката. И двете момчета изнесоха страхотен мач на плещите си. И сега ще трябва да коментираме дискусионната ситуация. Имаше ли Дуспа за Лудогорец? Какво мислите вие по въпроса? Оставете в коментар. Имаше ли Дуспа? Моето мнение е, че такава нямаше, можеше да се даде. Първото ми впечатление беше какво направи Майкон 100% Дуспа. След това обаче, като прегледах репортажа от двубоя, като прегледах повторението, вече останах на... И още тогава бях сигурен, че няма Дуспа. След това си направих анализчето, спрях си точно там, където трябва. Ще ви направя свидетели в момента и нека да коментираме. Тук казваш 100% Дуспа. Какво направи Майкон? При положение, че левичар с десния крак, шпагат. Така, като гледам, наистина. 100%. Но ето сега. Важният момент. Погледнете. Изпреварва футболиста. Чуква топката с вътрешната част на ходилото и взима топката. Футболиста на Лудогорец, друг въпрос, че вече беше набрал скорост и беше усетил, че сега е момента да падне за Дуспа. Ето ще ви повторя още път. За да няма после А и М. Стига първи до топката. Това е вече допира се топката. Прецизен хирургически шпагат. Това са моменти от мача, които може да видите само тук. Анди Толк. Ето сега това е първият гол и атаката преди първия гол. Доста добра, бърза контратака от страна на Левски. Джими Ли, аз няма да коментирам. Пас Елатасевски и Сангаре закъснят точно за една секунда от мига да нанесе удар с левия крак. Може би малко по-рано трябваше да го направи. Просто изиграха атаката наистина доста добре. Но мал шанс. Страхотен пас на Джими Ли. Ето тук, може би и с десния, с външен. И голът. Голът за Левски. Познато изпълнение. Ъгов удар. Близка града. Топката трябва да отиде назад. Все пак има и личи си почерка на Генчев. Футболистите са свикнали. И береме плодовете от статичните положения просто през целия сезон. А в един такъв матч, когато от двата отбора силите са изравнени, едно статично положение може да ти реши двубоя. Ето. Това положение сме го гледали вече. Кристиян Димитров вкара така гол. Цунами, ако не се лъже, беше вкарал гол. Ето, погледнете, абсолютно във всеки един матч го има. С тази разлика, че този път Джими Ли беше на задна града. Както виждате, Лудогорец също бяха разчели статичните положения на Левски и бяха оставили един от най-високите си футболисти Вердон отзад да пази
за Цунами. Цунами тук е с кой беше? Педро Нарези, точно така. Педро Нарези. И Мислович прави заслон на един от футболистите и Марин Петков е сам на дуспата. Като цяло това сме го гледали абсолютно в всеки мач на Левски. Топката беше насочена назад, но ето, Джимили според мен я довкара. Вкара я вече, когато топката беше влезнала в вратата. И дори да имаше засада, ето, може би щяха да си пуснат гола. Също така ми направи впечатление, виждате как Вердон подбутва с ръце дори Джимили. Ето, сега гледайте. Оп, бутна го в гръб и Джимили си вкара. Извадихме и късмет, защото можеше и да се отсъди засада. И тогава матчът си продължаваше 0-0, може би на по времето на 0 и матчът тръгваше в съвсем друга посока. Съвсем друга посока. Едно изнасяне на топката от страна на нашия син любим и поредна лекция в това как трябва да се изнася топката с помощта на вратаря. И build-up. Ето. Едно нещо, което страшно много ми харесва в двубоя, беше експлозивността на футболистите на Левски, когато трябваше да атакуват вратата на Лудогорец. Бърз преход от защита в нападение. Тук го повтарям абсолютно всеки път, че това му липсваше на Левски. На Левски му липсва скорост. А един треньор, който е испанец при това, е научен още от дете. Точно да играе бърз футбол. С бързина може да победиш абсолютно всички отбори в А група. Ето. Бърз преход, виждате ли? Две докосвания. Едно докосване да обработи топката, пас, Алдаир се включва, погледнете Мислович. Спринта. И къде ще се озове Мислович след това? Взима топката, пита се с пас, можеше да изиграе по-добре. Но ето този бърз преход показва, че наистина футболистите разбират за момента какво иска от тях треньора. А това беше много важно. Ето тази атака на Левски просто ме върна в годините на Гара Дембеле и Жуазиньо. В годините на Гара Дембеле, Жуазиньо и Дарко Тасевски. Сагаре в ролята на Гара Дембеле. Ето, пак повтарям. Когато някой ме пита какъв Левски искам да гледам, аз ще им покажа ето това. Какъв Левски искам да гледам. С изнасяне на топката отзад. Бърз, комбинативен, експлозивен. Дембеле обръща. Това е, погледнете, Алдаир се включва, прави обход отзад на Марин Петков. Ето такъв Левски искам да виждам. Който да борави бързо с топката, да сменява фланговете. И сега ще коментираме второто попадение за отбора на Левски. 2-0, Евертон Бала. Както виждате, са в клуб на футболисти. Топката се размени няколко пъти притежателя и няколко карамбола. Топката стигна до Камара. Току-що влезлият Камара, който не се включи много добре, още не се беше събудил и грешното му подаване даде възможност на в момента на Кристиан Димитров да избие топката с шпагат. Тук нещо, което ми направи впечатление е позицията на Бала, който не остана на място, а реши просто да атакува празното пространство и да помогне на нашия Гара Дембеле Сангаре. Учдроп. Там, ако я фанеш от 10 метра, топката оцели очертанията на вратата си е гол. И просто няма спасяване.
колкото и добър вратар да е Пат. Направи едно феноменално спасяване на Цунами с глава. Но ето, погледнете сега. Бала вижда, че топката може би ще тръгнат в атака, тръгна да прибира и ето тук в момента реши да помага на Сангаре и да атакува празното пространство. Брилиант. Левски спечели първа и втора топка, както много родни специалисти коментираха. И да кажем няколко думи също така за доброто съдийство в боя. Отличен 6 за съдийството. Не защото не даде дуспа за Лудогорец, а просто защото когато може и когато се иска, се получава. Когато няма фаворитизиран отбор, когато не правиш всичко в една посока и оставаш футболисти на двата отбора да играят, така се получава. Може и да има различен победител от този Лудогорец. От отбора с името Лудогорец. Когато оставиш двата отбора да играят, когато не си главно действащо лице, получаваш висока оценка и хората те уважават. Когато не, знаем какво става. За съдийството 6. На вас, левскари, ако не ви се гледа целият епизод, долу в описанието на видеото ще остава кратки пътища до видеята, за да може да ги прегледате, ако не ви се слушат моите мисли. Надявам се на другите да им е харесал епизода. Знаете, споделите с приятели да стига до повече левскари и благодаря на тези 3 зрители, които са всеки ден с мен. Благодаря ви, левскари, и до нови срещи.